Здравейте! Сега ще ви покажа как да импортираме контакти в платформата Brevo. Става изключително лесно и бързо, като тук използваме безплатен акаунт, в който базите ни може да изпращаме само на 300 потребителя на ден, съответно имейл. Сега ще ви покажа, наистина е изключително лесно. Ето тук кликаме на менюто Контакти и даваме в дясно бутона Import Contacts. Базите са разпределени, както вече казах, по 300, като аз съм ги съхранила в CSV файл, тъй като сега ще ви покажа, може да чете различни формати. Даваме контакти, Continue, даваме Import from File, ето както виждате, може в няколко различни формата, може да ги копираме и да ги поставим, или чрез някакъв друг тул да ги импортираме. Аз използвам Import from File. Кликаме тук. Кликаме на облачето. Ето аз съм ги разделила в отделни бази. Взимаме база 12, Open. Ето ги съответно, то автоматично си ми ги оформя. Confirm. Отново даваме Confirm Mapping. И тук създаваме един нов лист, който ще се казва база 12. Съхраняваме го в ето този лист, който съм създала, училищна база, Create List. Ето база 12 в училищна база, няма нито един контакт на този етап, даваме Confirm и тук даваме Opt-in Agreement. И това е, контактите вече са вътре.